Это ви моя бус на 1 февруари 2015 година и буса на АД Нигерия на 1 февруари 2015 година в Ипсуич. Ето го. Едно малко видео. Едно приятно местенце. Неделя, 1 февруари 2015 година и Ипсуич. Тук е бил треньор сър Боби Робсън, един от великите треньори и националния отбор на Англия. В този град е бил треньор през коя година? 1969-1982 година. Нека да стадион на Острешки се вижда. Окей. Красиво местенце. Къщичка с 3 до 5 стаи. Струва 450 хиляди швейцарски паунда. 450 паунда. 450 хиляди. Супер цена. Супер граче. На един час път, от един час и половина път от Лондон с кола. Трябва да видя колко метра. Ето е някакъв красив замък. Ето да се пак се видя в моите бучета. И път, отивам към центъра. Окей. Хубаво да сте си харесвам. Харесвам тази. Ето как изглеждат картите. И всичко това е Cromwell Square. Променливо време, с дъжд, сняг и слънце. Много ми харесва. Това са някакви... Какво е това? Я да го видя. Сан Николас Център. Сан Николас Център. The Church of England. Selwick. Suffolk. Communities. Ipswich. Let's see, I'm office. I like this country. Okay. Ето как се вижда това граче. Трябва да ви видя колко хиляди. Saxon House. Saxon House. Connection. Okay. Това е ръгби. Един по-малко с ръгби. Ето ли пак една картичка. На Ipswich. Аз се връщам обратно. Alright. Може да направим една пауза тук. Ще продължим после. Няма кой знае какви интересни работи. Стоп.